е по-хитър, отколкото мислехме. Проверихме навсякъде и все още не можем да го намерим. Като се замисля, как ще намерим човек, който никога не сме виждали? Зик каза, че са идентични близнаци. Той най-вероятно изглежда точно като брат си. Какво, Крейг, размишляваш ли или си бъркаш в носа? Понякога нещата се крият точно пред очите ни. Приятели, закрийте очите си. Имам идея. Добре, Хайд! Никой не може да те види, затова се покажи! Просто искаме да поговорим! Ами хайде да говорим! Хайд! Ти съществуваш! Защо се съмняваш? Защото не можехме да те намерим! О, не можехте да ме намерите? Е, може би просто съм твърде добър в криенето. Да, може би! Искаш да докажеш, че си добър в криеницата? Трябва и ти да търсиш! Интересно... Продължи! Слушай внимателно! Ако не ни намериш преди вечеря, взимаме купчето! Ха, добре. Аз какво печеля? Забавна игра! Ако аз печеля, вие трябва да играете на криеница с мен в тази гора. Завинаги. Чакай, какво? 30, 29... Чакай, той започва от 30? Без ми си пита! Крейг, какво направи? Той играе, използвам ни като примамка, за да го докажа. Използваш ни като желирани червей? Мисля, че Хайд и Зик не са тези, за които се преструват. Те са просто... Крийте се за живота си! Едно. Готови ли не? Аз идвам. Джейпи, спри да се тресеш! Заради теб ще ни открие! Не мога да спра! Страхувам се! Ще хванеш ли ръката ми, Келси? Келси! Не какво? Кого? Искам да откриете идентичния ми близнак Хайд. Зик каза, че са идентични близнаци. Той най-вероятно изглежда точно като брат си. Аз съм просто едно дете. Понякога нещата се крият под носа. Зик! Няма го! Знай си! Спипахме те, Хайд! Или по-скоро Зик! Здравей, Крейг. Хайд не съществува, нали? Беше ти! През цялото време! Нямаш близнак! Никой не е искал да играе с теб, защото си твърде добър. Затова си измислил тази история, за да примамваш децата в играта си. Но те спипах. Защото знаех, че ако ни търсиш, щеше да напуснеш поста си от дървото. Нещото, което се крие тук, е истината. Беше прав, Крейг. Хайд не съществува. Това съм аз, дете, което играе на вълнуваща игра. Явно ти победи и сигурно трябва да пусна приятелите ти. Да ги пуснеш? Много болечка в гащите ви! Приятели, добре ли сте? Кога в игра на криеница, щом те хванат, те завръзват! Друже, не може просто да казваш на децата, че си загубил брат си в гората. Това преживяване ще остави дълбок белег до края на живота ми. Съжалявам, просто исках една интересна игра на криеница. И вие ми я подарихте. Заслужихте наградата. Благодаря. Виж го, Келс. Истински е. Добре. Хей, какво стана с петното на тениската ти? О, кой би предположил? Явно и петната са добри в криеницата. Ако искате пак да играем някой път, знаете къде съм. Да! Добре, но няма, нали? Това момче Крейг е умно. Но не е по-умно от нас, братко. Точно така, братко. Никой не е. Сега да видим кой друг иска да играе. Готови ли не? Ние идваме.